Песента не е просто продукт, а средство за общо поклонение и изповядване на вярата. Различима е от света по дух. Може музикално да използва съвременен език, но не трябва да носи духа на света. Суета, чувственост, шоу, самореклама, емоционална манипулация, култ към изпълнителя. Подчинена на плода, не на ефект. Истинската християнска музика трябва да води до покаяние, вяра, мир, страх от Бога, любов към истината, а не просто до настръхване, плач и екстаз. А това се търси днес. Християнската музика не трябва да бъде светски поп или с религиозни думи. Тя трябва да бъде музика на истината, молитвата, поклонението и назиданието в единство. Всички трябва да пеят акапелно и да издигат заедно гласа си като един човек. Целта е да предизвика единство и Бог да чуе езика ни заедно към Него.